Днеска влизам в апартамента. Вдясно има нещо като холче. Ето го холчето. Ето и тераската. Ето тук гледчица. Така, самото холче. Ето. Има и кухничка. Прозорчета. Ето тук, значи вляво от вратата има стая. Тук има още едно балконче. Ето виждаме каква е гледката. Гледаме към Витоша и всички тия геволи. Така. Екстра. И тук е банята. Това е. Да, бе, спокойно.